Сега за да го направя на по-мой собствен начин. Затова, къде всички вас, които избрах, днес си реших да е спешъл, защото... Здрасти. Понеже днес е петък, и това означава само едно, петък са Зарко. Днес реших да е спешъл, защото понеже 7 ми е любимото число, реших да направим един спешъл. Това го казах вече. Какво означава това? Това е специален епизод, в който аз ще хоствам мим ревю. Да, знам, че искате Феликс, т.е. PewDiePie, но той днес е зает. Какво? Да го копирам? Не, просто да копирам Jenna Marbles? И аз искам да се посмея, и аз искам да ви оценя вашите мемета. Затова днес в Instagram ви написах на стори да ми пратите най-добрите мемета, които имате, и да ги споделите с мен. И днес ще ги оценим от 1 до 10. Обаче, понеже не исках да купирам едно към едно Феликс или Jenna, който всъщност Jenna започна да прави след PewDiePie, т.е. PewDiePie започна да прави след Jax Films, т.е. те се купираха взаимно, но както и да е, исках аз да го направя, но по мой собствен начин. Затова, днес всички вас, които избрах, ви им пратиха толкова много мемета, аз не знам как въобще да избрах 18 човека, които да участват. Обаче, искам да го направя по мой начин и все пак, за моя радост, вие сте започнали да гледате повече рекламки, за което съм ви изключително благодарен. Вдигаме! Точно така, вдигаме и инвестираме в шоу. Т.е. петък на Зарко, примерно днес, инвестирахме в тази страхотна бяла дъска, на която ще напишем топ 10 имената, които ще спечелят. Готови ли сме? Готови ли сме да започнем с мим ревю? Готови сме. Добре. Добре дошли на мим ревю! Така, първото част. Между другото, не знам как ще направят 18 човека да отидат на 10, затова... Затова по-хубаво да направя 18 човека, нали така? Не да е топ 10. Да, по-хубаво. Така, първият участник. Гого. Нека видим меметата на Гого. 1970. Със сигурност ще има летящи коли в бъдещето. 2018. Ритъм стената 12 минути и 29 секунди, докато баща ми не ми каза да спра. Окей. Малък смях. Някои от мемета са на английски език, направо ще ги превеждам. Никога не спете до приятел, който е добър с фотошоп. 0 от 10. Предното между другото беше... Точно така. Хромна мема идея. Между другото още... Ще прибия. Още сме в бета, даже сме в алфа. Даже за първи път го правим на мим ревю. Така че надявам се да давате идеи в коментарите, кое как може да го подобрим. Така. Ох, ще прибия. Първият участник. Даже имаме два маркера, не един, два. Смятам. Така, първият участник, Гого. За сега на първото меме, малък смях, т.е. две точки. Има две точки за сега. Две точки, нула точки има на второто, защото не беше смешно, брат. Какво имаме така? Имаме лебеди, имаме човек, който отваря някакви храсти, поглежда към лебедите. Окей. Две точки. Максимум между другото е 10 точки. Бенсон, Охей, Мордекай, Педия. What are you guys doing? Nothing. Много пъти ще се случва да не схващам шегата. Първите така 15 минути. Просто бавно загрявам, така че просто стойте с мен. Това беше смешно. Надявам се да го схванахте, защото един вид той, това долу металното му е откъдето излизат дъвките. И момичето си е взела дъвка и да. Като го обясняваш, не е забавно. 4 точки. Между другото, това филм между другото ми е един от любимите. World War Z. Става въпрос за зомбита и... Да, беше готин. Какво? Не. Това не може да го има на плаката. Абсурд, човек. Не, няма да го. Щеш да е много яко, ако го имаш. That day I was f***ing crazy. Жалко, че не е истина. Иначе ще ти дам 5 точки. Иначе това заслужава 3. Заради котката. Много харесвам животни. Ти си на 11 точки, брат. Така че, за сега си на първо място. Следващия участник.
да му гълба да е добре. Димитров е единствено и само пратил едно меме, което обаче беше забавно. Затова Димитров, да, и вече ми спира един маркер, страхотно, отиваш на 9 точки. То ще е хубаво, ако мога по някакъв начин да ви се отблагодаря. Накрая ще ви оставя, ще ви сменя имената с истинските ви имена, в кавички истински, т.е. на Instagram имената ще ви сложа, така че да, това ще го направим накрая. Следващия участник, Петя. Когато на шампуанът пише, нанесените поражения ще бъдат оправени, но ти все още си развален отвътре. Наистина се засмях на това. Единствено се засмях заради Пепе. Заради Пепе в жалбата. Значи, Петя... Петя. Еми 8. Защо се ще плащи по едно миме? Следващия участник е Вики. Аз опитвайки се да прочета пищо. Да. Да. Между другото, аз в училище не приписвах. Наистина не приписвах в училище. Имах най-добър приятел тогава, който буквално ми даваше отговорите. Имало е случай, когато той даже ми взима теста и ми пише отговорите вместо мене. Да, аз просто не харесвах да приписвам. Не виждах логика. Да, може би щях да изкарам по-високи оценки, но... мен не ме интересуваше. Вики се изравнява с Петя за сега. Нека повторим обаче. Виждаме на първо място Гого, господин Димитров, Петя и Вики. Така, Гого е с 11, както казах, на всяко едно меме максимумът е да получите 10 точки. До това пращайте повече меме. Назначаваме пратите по 15, максимумът да е пълно 5. Димитров с видеото, много добре. Петя, добре се справи с Пепе. И Вики, това ми хареса. Габриела. Габи, значи, така. Когато се пише на латиница, вадим тежката артилерия. Азис, две песни за една седмица. Аз опитвайки се да слушам музика, която не е чалга. Окей, Габи, това заслужава поне 8. Българи, когато използват мили в час вместо гюбек. Фазис. Единица. Съжалявам. Единица. Преносимата ми тонкована плюс азис. ММА в 1.30 през нощта. Всички сме били там. Тъпия ми съсед, който позволява на дъщеря си да ми лази по негата и с флейтата си. Девятка. Което прави Габито на първо място. Габи отива на 18 точки. Браво, Габи. Точно така, аплодисменти. Следващият участник е Стоян. Първото меме е да. Всеки път съм бил точно е така, като отивам на някой драйв-тру да вземат билетчето от бариера, дето никой не я използва и никой няма да спре там. Питай Цалат, защото беше от бързи яло, значи не, ще спицаше. Четворка. Колги, разбереш, че баба е направила мекички сабале. Това някакъв вид мекички ли е сабале? Сутрин сабалем означава сутрин рано. За първи път е чувам тази дума. Понеже ме образува, ще дам една точка, брат. Деца, представете си света наобратно. Кучетата мялкат, котките лаят, рибите летят, птиците плуват. Да, госпожо, а на стената на училището с хой е написано Тебешир. Тоест някой да е пикал. Добре. Окей. Четири. Каква е разликата между песен и стар чесън? Егенето. Не, чиста нула. 14 плюс 1, 15. Окей, Стоян отива на второ място. Следващият участник е Аси. Me checking on my summer body progress. Yep, still fat. Тук релейтвам много стабилно. Така че Аси 10 точки. Защото релейтвам. Павел. О, Павел е пращал видеа. Обаче не мога да се събудя. Чувам, но не мога да осъзная какво става. Мина известен период от време, може би 2-3 минути, когато се събудих, вече бях право в стаята. Четири. Is this Chernobyl? Yes, yes it is. Добре, защо се получава 4. Що е бе детето ма? Оде да знам, чакай, че щях да си изпусна телефона, бе. 14 точки. Родислав. Баща ми как отваря буркана на светлиница, защото не мога, аз 6 годишен с филията в ръка. Понеже използва авенджерите, няма как да не даме екстра 4 точки, използват хакове. Тоест, Родислав с едно меме направи 11 точки току-що. Аплодисменти, точно така. Следващият участник е Силен с 3 мемета. С мен е скучно само в един случай.
ако не сте ми интересни. Това ми звучи като някой фейсбук статус. Сори си, ама получаваш минус една песка. Когато се радва, че пиеш на екс, ама ти си знаеш, че ще повръщаш след това. Шестица е това. Ако се случи нещо лошо, пиеш, за да го забравиш. Ако се случи нещо хубаво, пиеш, за да го отпразнуваш. А ако нещо не се случва, пиеш, докато ти се случи нещо. Три. Селин. Имаш минус една точка, плюс 6, плюс 3. Тоест 8 точки. Фейсбук статусите. Това е ново правило в играта. Да, точно така. Току-що си го измислих. Фейсбук статусите. Не. Следващият участник ни е представил 5 мемета. Тя се казва Симона. Когато се опиташ да убиеш някоя облечка и тя започне да лети. Малък смях. 2 точки. Играта, която играхме в детската и 4 деца се бореха за 300 точки, всъщност е била подготовка за метрото. Между другото, никога не съм се возил на метро. Дадеш по 2 лева, нямам да ти върна. Всеки път, като бях с автобуса. 4. Когато възрастна жена види човек статуси, той със сигурност мърха. Това меме е 9 човек. Когато за 24 часа заминаваш на море и решиш, че е време да влезеш в фона. Вау! Имаш 2, 3, 4, 9 и 8. Тоест 26 точки. Вау! Аплодисменти за Симонка! Константин има да ни покаже 2 мемета. Къде е тази крава? Куче е това, олигофрен. Аз на кучето говоря. 5 точки. Моят часовник показва всичко. Ето, например, виждам, че ти си без бельо. Ама Иване, аз в момента съм с бельо. Ех, този мой часовник пак е избързал с един час. 13 точки за Константин. Следващият участник е Мария. Когато някой те попита дали искаш да им подържиш детето. Окей. Okay. Ще дам 4 точки заради Боба. Това се нарича Боб. Защото ме ми изглежда сладко. Не знам, много хора са подносят, така ме ми изглежда сладко. Когато тагнеш твоите приятели на някой меме и те даже не отговорят. Извинявай, че ти досаждам с моето приятелство. Бил съм там много пъти. 3. Когато се предам месето, което съм го започнал в 11.40 вечерта и съм го свършил в 11.59 вечерта. И хвърля букука. Добре, 4. Чувстваш се удовлетворен с това, че си ял здравословно ядене. Една точка. Казах да го върнеш, но мамо, казах да върнеш бън. Че не мога прочета. Да върнеш сладко, иначе ще те набия пред всички в този магазин. Това ми хареса. 5 точки. Когато си правиш наклонен снимки в Италия. Не, 0 точки. Когато си работил върху ума си и върху душата си толкова дълго, че Вселената ти казва, че е време да си поработиш върху тялото също, не карай да бягам, аз съм пълен с шоколад. 4. Което поставя Мария с 21 точки. Браво, Мария, аплодисменти. Следващия участник е Ценко или Сенко. Извинявай, брат, просто не разбрах как да произнеса името. Не мога да прочета по-точно. Трябва да спра да съм и да започна да спестявам пари. Също аз. Оригинален реактор от Чернобил. Не, брат. Не. Това е too much. 8 точки. Следващия участник е Ивайло. Раз, два. 3 точки. Аз, когато пиша на някого, а той ми звъни вместо да отговори в чата. Използваш животни, използваш хакове. 9 точки. Предложението ще да излезем още въжи ли? Да. Тогава пак ти казвам не. 1 точка. 13 точки. Следващият участник е Николай. Аз, здравословно, без питейни мазни и захар. 9 точки. От продукцията съм. Ало? Да. Какво? Имаме специален участник? Кой? Не. Не. Реджи? Окей. Нека му видим меметата. Специалният участник е Реджи. И Реджи, понеже ми е приятел, Реджи, ако гледаш това, надявам се да гледаш това, няма да ти дам екстра точки, защото си ми приятел, имаш да се състезаваш още с 17 човек, 16 човек. Така че, съжалявам. Правилата са такива. Нямаш екстра точки, съжалявам. Нека видим. Надявам се да си се представил добре. Аз с 2 часа сън, аз с 8 часа сън. Винаги не доспана. Тук релейтвам. 8 точки. Имаме още 4 мемета. Още 3, извинявам се. Тегни приятел, който знае тази болка.
Не помня да си ме тагнал. Понеже не си ме тагнал мен. Нула точки. Аз. Трябва да ми повече приятелен. Аз също. Изолирам се сам всяка вечер. Тук също релейквам. 8 точки. Никой. Бутилката ми с шампуан в банята. Не. Една точка. Реджи. 17 точки. Засрами се. Засрами се. Можеш да изкараш някакви мейли от TikTok. Ужас. Не съм го очаквал от тебе. И последният участник, който ни прати... Бяхме казали, че ще изберем 5, нали така? Тоест в тази ситуация ще дам рейтинг на всяко едно от тях и ще избера 5 с най-много точки. Окей? Ми. Първото меме даже е видео. Когато се тръгнал от залата след един клек. Познавам много такива момичета, така че 5. Това е от някаква страничка интересно, така че шаут-аут на страничката. 15 годишните мутри в дискотеките. Това ми е много познат. Не, че ходя по дискотеки. Аз не ходя по дискотеки. Но, и аз съм бил там. И аз съм мутрял и така нататък. Всеки е бил през този период, така че просто се надявам да излезете колко се може по-скоро от този период. Така че 6 точки. Аз въпреки, че съм се наспал и не съм правил нищо цял ден. 4 точки. Аз след няколко години, като ми писне да се занимавам с хората. И ти използваш хакове. 8 точки. Когато нямаш никаква идея какво си правил, но го направя въпреки всичко. Чакай малко. Това е от моето видео с кускус. Това е моето видео с кускус. Това е мега якото. И тази пица тя е направила. Yes! Yes! Това искам да виждам. Да готвите колкото може повече. Това не ме заслужава 10 от 10. Аплодисменти за мен. Аплодисменти. Браво. Браво. Хареса ми. Някакъв пост. Тя му вярваше. Той я излага. 13 годишни. Съгласен съм. 8 точки. Някакъв пост. Той разбра, че съжалява. Но всичко беше късно. 13 годишните. 8 точки. Те са много добри. Някакъв пост. Never back down. 13 годишната. 8 точки. Той можеше да има всяка нейния 13 годишната. 8 точки. Някакъв пост. Да, ама не е 13 годишната. 9 точки. Когато си му казала, че не си главна, но сега чакаш да видиш какво си е купил, за да ядеш от неговата храна. Бре, защо всеки път го правите този номер? Мога ли да знам? 0 точки. Не го правите това, момичета. Просто ни кажете, какво искате да дадете. Коги лъжиш, си вито, но все пак те назначат. Тя... 9 точки. Аз съм мислейки дали да изям още една порция. Колко дебило коти. 7 точки. Какво правиш? Гледам филм. Кой? Змии в самолета. За какво се разказва? За коне във влака, майките пост. 6 точки. Това пост макара... Коте, утре правим 5 дни. Обичкам сте много. Не се влюбя малко аз. Тук е релейтвам. И аз като бях по-малък, бях така. 5 точки. И това беше последното меме на Мими. И така, колегите ми се обадиха и ми казаха, че резултатите са готови. И аз нямам търпение да разбера кой е победителят. Но ние започваме на последното място, което напълно са заслужили няколко човека. Точно така. В нашето шоу ние имаме не на едно място един човек, имаме няколко човека. На 12-то място са Петя Енчева, Вики Георгиева, Селина Пауър и Селина. Аплодисмент за 12-то място. 11-то място. Отново имаме няколко участника. Господин Димитров. Ако не смеете точно така. И Николай. Доста добре, момчета. Пао. 10-то място получава Аси. Браво на Аси. На 9-то място са две момчета. Гого Борисов и Радислав. Ако не смеете за момчета. 8-то място. Отново двама човека. Константин Николов и Константин. 7-то място получава Павел Димитров. Много добре,
шесто място е Стоян. Аплодисменти за Стоян. Но сега, топ петицата. На пето място е специалният ни участник, Реджи. На четвърто място, Габриела. На трето място, и преди да му кажа трето място, Мариана, извинявай, че те нарекох Мария. Много съм зле с имената, така че прости ми. Но ти печелиш трето място, така че ти не сте на това място. Може ли барабани? Второто и второ място. Аплодисменти. Аплодисменти. Взимаш титулата. Ако отличен е 6 и да кажем, че е първо място и 5 е много добър, с титулата много добър я взима Симона! Заместих Филипс, както казах тази седмица, PewDiePie. Замествах, защото той имаше да прави PewNews тази седмица. Така че надявам се, ако искате аз да участвам по-честичко, натиснете лайк, абонирайте се. Ще съм изключително благодарен. Наистина, благодаря ви за подкрепата. Благодаря ви, че сте оставили до тази част от видеото да го гледате. Наистина, благодаря ви. И това от мен. Надявам се да ви харесало шоуто.